се намеси Диего Ферарезо, надскочен бе от Васил Христов и 17-годишния футболист. А Изо, двамата японци се разбират много добре на терена. Центриране на Изо, удар с глава! Това на двоте враца, пак след центриране. Отлично взаимодействаха двамата японци, Такахаши и Аизо. Ето го и центрирането. Не успя да се... Мариан Ванги... Видя своя сънародник Юки Аизо. Той центрира в наказателното. Такахаши към Аизо. Добре, Аизо в наказателното поле вече. Подаване към Смолески. Удар и спасяване. Няма и Ванги от секунди на втората минута от продължението. Много добра комбинация. Юки Аизо видя включения се Смоленски, който обаче шутира право в вратаря на Черно море. И сега вкарва този гол, който може да означава пращането на Царско село във втора лига. И неизменно печели като един успех. Единственият успех, можем така да определим, веднага топката е подадена на дясно, наляво, разбира се, където обаче Юки Аизо за момента се справи, след това комбинира с Манолев. А Ботевраца стигна до така желания резултат, при който върчани побеждават, ако разбира се срещата завърши така. И е пред наказателното поле сега Юлиан Попев, назад към Юки Аизо. Дяков. Отново. Станове. Юки Аидо. Чини най-вече леки травми на част от футболистите на Орлетата. Не иска да разочарова феновете. Пирин между 11-та и 34-та минути вече. Ще виждаме Петър Занев до края на двобоя в ролята на ляв крайен защитник, защото неговите центрирания са далеч по-опасни от тези напъне, което Александър Любенов трябваше да прави днес, и то при доста слабия тактичен шут на Даниел Иванов с пета при центрирането на Манолев. Сега обаче интересно влиза на гол майстора Митков. Сега една резерва на Пирин Костов към друга Юки Аизо, който остави топката в игра, но пък нямаше достатъчно добър шанс за центриране. Центрират. И на съдийската бригада, пък времето в Благоевград.